Здравейте, скъпи приятели! Честита нова година на всички! Много успехи, много щастие и само хубави дни! Следващия въпрос, който ще разгледаме в нашата традиционна рубрика е на Константин Георгиев, който пита кои ще са заводските пилоти на Рено, дали ще има някаква промяна. Значи, това, което излезе като информация последно е, че договорите, които бяха подписани от Лотос с Пастор Малдонадо и с Джован Палмър, ще бъдат продължени, т.е. ще бъдат в сила, така както са подписани, и това ще са титулярните пилоти на отбора. Няма да има някаква промяна от гледна точка на смяната на собствеността. Голямата битка при покупката на Лотос от страна на Рено бе не толкова свързана с самото закупуване на отбора, с признаването на договорите, които той е подписал, а битката бе за получаване на много сериозна сума от парите, от телевизионните права, от Бърни Екълстън за заслугите, които Рено има по подобие на това, което получават Ферари, Ред Бул, Макларен. Тъй, че нещата в тази посока поне, доколкото имаше информация, няма да имат някаква промяна. Разбира се, всичко може да се промени в последния момент. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.